от трапезата ни, Господи, така, Господи, те никога да не се отделят, Господи. Нека, Господи, винаги да введат, Господи, в единство, Господи. Нека, Господи, тази любов, Господи, която е сега в тях, Господи, винаги да гори в сърцата им, Боже. Затова те моля, Боже, нека това единство, Господи, никога да не се разделя помежду тях. Затова аз те моля, Господи, нека Твоят мир да цари в тях, Господи. И ние Ти казваме, Господи, и помолихме всичко в името на Исус, комуто да бъде чест и слава във веки веков. Амин. Отче, святи и праведни Господи, Боже, благодарим Ти, че тази вечер може на това място, Господи, да издигаме нашия брат, Господи, да издигаме Твоят син и Твоята дъщеря Теодора. Боже, колко си милостив Татко, че всеки ден показваш милост към нас, Господи. Аз те моля, Господи,